Здравейте, приятели! Предварително се извинявам за лошия вид, в който ме виждате. Карам много тежък грип в момента, затова и не бях и на стадиона. Просто от 5 дена съм на легло. Сега събрах сили, за да мога да направя анализ на срещата ЦСКА и Черно море. Не съм от хората, които се оправдават със съдията. Но нещо ми прави впечатление вече. Пореден матч с Черно море. Съдията ни реже главата. Не знам дали защото е национален селекционер на Черно море, но много тенденциозно се свири за тези Черно море. Адски несимпатични са ми тези момчета и техният треньор и стила им не игра. Но нека да започнем с анализа. Като цяло, първото полувреме ЦСКА не игра почти нищо. До 28-та минута беше едно кюскане, едно блъскане, един силен вятър, който пречеше и на двата отбора да разгърнат потенциала си. 28-та минута ЦСКА стигна до първия си корнер. Нищо не се случи след него. 29-та минута получи се рикошет в гърба на Лапеня. Дилгеров съсед не си да изчисти от гол линията. Може да ни поведат още тогава. В 33-та минута Линсет направи много неточен удар. В 34-та минута имаше удар в лицето на Мика Пинто без топка. Съдията Стиви Лондър няма никакъв проблем. Пусна играта да продължи. Първата му фрапантна грешка. Груба грешка на Пинто и Асен Дончев, бившия ни футболист, ни наказа. Каква ирония. Асен Дончев, който беше изгонен като мръсно коте от армията, сега ни отбеляза гол. Но това е. Ще си страдаме за тази наша грешка. За мен беше грешка да го гоним. И стигаме. За мен е абсолютно скандалната ситуация. 43-та минута. Страхотен пас на Ето и супер гол на Карясо. На повторението се вижда, че няма никаква засада на Карясо. Ръката му е напред. Футболиста не играе с ръка. Така че за мен абсолютно няма никаква засада в тази ситуация. Продължението стигнахме до още един корнер, което абсолютно нищо не се случи интересно. Извинявам се. И така приключи първото полувреме. Началото на второто полувреме отново беше супер безинтересно. Стигнахме до корнер 56-та минута. Нищо интересно. В 62-та минута влезнаха Скаршен, излезнаха Скаршен и Етол и влезнаха Тасев и Шопов. Етол направи от най-слабите си мачове. Съжалявам. Просто много се извинявам за това видео, но така ще бъде. Ето ми прави впечатление, че във важните мачове се крие и винаги играе слабо. Срещу по-слабите отбори е по-добър. Не знам на какво се дължи прекомерното му самочувствие или не знам. В 68-та минута стигахме до корнер. Получи се късо разиграване и Аниев центрира, сложи топката на Купър и Купър отбеляза 1-1. И Данелиев матч искам да го похваля, защото освен асистенцията, след това в 74-та минута би един снаряд, който Пацо Тигъра с голямо усилие изби. Мисля, че ще се превърне в спасяването на кръга. Беше наистина много класен удар. За съжаление, само корнер. И вече стигаме в 76-та минута.
където още на скандална ситуация в ущърб на ЦСКА. Имаше центриране от корнер. Играч на Черно море му се удари в ръката. Нито вара се намеси, нито съдията го видя. Абсолютно никой. На повторението се вижда как го удря топката в ръката. Спира топката с ръка в наказателното поле. Няма дуспа за ЦСКА. Миналия сезон, май месец, играеме с Черно море. Отново имаше дуспа за ЦСКА. Отново не се дава. Какво трябва да стане? Трябва да убият човек ли, за да дадат дуспа за ЦСКА? Апелирам нашето ръководство да иска чужди съдии срещу Черно море. Ние няма как да бием Черно море с български съдии. Просто не става. Свири се по различен начин срещу този отбор. Не е окей. Така не е готино, не е фейрплей. Пичове, съжалявам. Естествено, че няма да стане, но ако искаме да вземем купата, много трудно ще ни пуснат нашите съдии. Дуспа срещу Черно море забранено да се свири. Гледайте си го на повторение, върнете си го. Който ми каже, че това не е дуспа, да е жив и здрав. За мен е 1000% дуспа. В 86-та ЦСКА изпълни 2 последователни корнера, които не се получи нищо. И едно лежане, едно бавене на играта. Черно море си додрапа до хиксчето. Илянчо си направи смените. Игра си грозния футбол, както винаги. Сега ще чакаме Илянчо да бие ре. Ама това са илюзии, няма да се случат. 2 седмична пауза сега ще има за националите. Ще си починем малко от нашата любима лига. И така, приятели. Общо сето, това исках да ви кажа. Следва матч със септември. После имаме матч с Локо София. После има гостуване на Враца. И така мачовете си върват. Гониме си 5-то място. Илюзия, че стигнем 4-то място, както някой се опитва да ни убеждава. Нямаме шанс за топ 4. Поне според мен. Така че гониме 5-то място за баража. Битката не е приключила. Съдиите са против нас, но ние сме ЦСКА. Няма се предаваме. Още веднъж се извинявам за състоянието, в което ме виждате и за качеството на видеото. Благодаря ви, че и днес ме гледахте. Ако ви хареса видеото, абонирайте се за канала, лайкнете го и пишете вашите коментари. Чета ги до един, независимо дали са хубави или лоши. Нека да има критика. Ай, чао!